Краят на една ера, аналоговата телевизия спря, започна цифровото излъчване в България. Започват новините по света и у нас. Аз съм Нора Арсова. Добър ден! Преди половин час аналоговата телевизия в България окончателно мина в историята. На специална церемония в сградата на телевизионната кула в София беше сложено началото на цифровото телевизионно излъчване. Наживо сега от телевизионната кула включваме Христина Христова. Здравей, Хриси! Какво съдържа въпросната официална церемония и какво казват присъстващите за това ново начало? Подобаваща церемония за ден, който всички нарекоха исторически. Така е, краят на една ера приключи днес. Започна цифровото разпръскване на телевизионният сигнал. Какво се случи всъщност? Един телефонен разговор сложи краят на аналоговата телевизия в България. С аплодисменти беше сложено началото на цифровата. Как точно протече церемонията, вижте в следващите минути. Здравейте! Преустановете излъчването на аналоговия сигнал за град София. Добре. На купчета картофи. Поръсваме с сол и черен пипер на вкус. Варим под капак. Хриси, дали си на линия? Да. Въпросът ми е дали все още има хора, до които цифровата телевизия не достига. Тези притеснения оправдаха ли се, сбъднаха ли се? По официални данни, около 95% от населението вече приема новият цифров сигнал, но все пак има едни 5%, които няма да могат да гледат телевизия, поне докато технологичните причини и пречки не бъдат премахнати. Все пак многократно и днес беше повторено, че това число 95% всъщност е доста голямо и обхваща една голяма част от страната. Там, където обаче има все пак проблеми с приемането на новия цифров сигнал, тепърва експерти ще се произнесат какво може да се направи, така че и тези хора да бъдат обхванати от новата технология. По-рано в сутрешния блок на БНТ министърът на транспорта и съобщенията Папазов съобщи, че бройката, която няма да гледа телевизия от днес, е много под 1 милион. Знаете, тази цифра се завъртя в общественото пространство през последните седмици. И все пак, какво каза още министърът и кога и тези хора ще могат да гледат цифрова телевизия, чуйте. Ние не знаем в момента колко са хората, които ще останат без сигнал. Не трябва при това да знаете. Няма как да стане тая работа. Има много специалисти, по-добри от мен, които твърдят, че няма това как да стане. А имате ли поне карта в Министерството на населените места? Имаме карта. За които се знае, че няма да имат сигнал. Имаме карта, тя обаче все още не е потвърдена на 100%. Едва след като се пусне, след като се изключи аналоговия сигнал, тогава ще разберем. Хриси, много хора от тук нататък ще гледат телевизия с така наречените декодери. Какво още хората трябва да знаят за тези устройства? Вече казах, че и в днешния ден многократно беше повторено, че това е един най-историческа крачка напред в развитието на телевизията в България. Процес, който в Европа отдавна е завършил. Предлагам ви преди да поговорим за декодерите, главно проблеми има с тях, но чуем какво казаха още официалните гости на днешната церемония. Република България е осигурила възможността на повече от 210 000 социално слаби, които имат право на енергийни помощи за миналия отоплителен сезон, да получат ваучери и съответно декодиращи устройства. Към днешна дата са раздадени повече от 90 000 декодера. Искам да припомня, че тези, които не са могли и към днешна дата да снабдят с ваучери. Това може да се осъществи до 30 октомври и съответно декодери да бъдат получени до края на месец ноември. Днес е исторически ден, при това празничен, нещо радостно се случва. Край другото, днес е края на един дълъг дебат, който започна преди повече от 10 години в България, когато думата цифровизация звучеше като някаква далечна, футуристична абстракция. Имаше спорове как, дали, кога. Днес всичко това, мисля, че заедно с аналоговия ефир изключваме и този дебат. Цифровизацията вече е реалност.
Стана дума вече за тези декодери и проблемите, свързани с тях. Всъщност, социално слабите вече повече от 90 000 души са получили ваучерите и своите декодери. Право на такива декодери от държавата имат 200 000 души. Ваучерите ще бъдат раздавани до 30 октомври, а валидността им е до края на ноември. Тоест, все още имате шанс, тези от вас, които могат да вземат този ваучер и да получат безплатния декодер, да го направят. Иначе, още малко статистика, една пета от домакинствата в страната тук нататък ще разчитат само на цифровия сигнал, именно от декодерите, защото в селището им няма кабелен или сателитен оператор. Благодаря ти, Хриси, за това включване.